Това са пропуски, които обаче изкуственият интелект не пропуска. И в един момент той ви дава този анализ, нали, всичките тия, това summary или цялата тази събрана, концентрирана информация и по този начин вие разбирате посоката на проекта. Това е много ключово, защото много пагубно е клиента да каже в един момент, вие стигате до визуализация и той да каже, това не е моят проект, това не е моята посока. Нали? Това е най-болезното нещо, което веднага срива доверието на клиента към вас като професионалисти, защото той си казва, този човек или не ме е слушал, или изобщо не ме е разбрал. Нали, което е пагубно. От това е, някои го пренебрегват, но като цяло това е може би най-важното първо нещо, което трябва да се случи в комуникацията с клиента. Да бъде разбран. И след това вече вие да се втурните да изграждате концепции, мудбордови и така нататък. На базата на това, вие разбира се, започвате вашата работа като дизайнери. И тази работа, тя вече е за минути, часове, както искате да го разбирате,